Здравейте! Аз съм Сянка. И тук съм на гаража отгоре. Ако искате да ви покажа, те си тук. Може някой да падне. Добре. Така. Как сте? Аз съм Сяна, само да ви кажа. Здравейте, моята сестра Сяна. Здравейте! Поздравете моята сестра. Тя също на гаража. Ние понякога тук играем. На двора слизаме с топка да играем. И така. Как сте, между другото? И здравейте пак, аз съм Сяна. Харесва ли пътника на сърце, нали? Сърце. Там има един кон, който е така. Целука! И как сте? Съжалявам. Вижте как ще готови ли сте? Сори. Ето тук има смокини, има ябълки, които са израснали добре. Има ябълки, които са израснали добре. Ето, кажи ли смокини? Как гледаш? Ето. Така, тук може всичко да се като пишем се. И ще ви покажа още едно, не забравяйте. Сега. Издепете отново. Тук са преди цветя. Виждате ли ги зад мене? Ето ги. Тук има и още. Тук те почти са увекнали. И на хубаво цвете е лъчно. Приятели, първо, Искам да ви покажа още едно нещо. всеки ден кажа по едно Това не май не го вижда. Това знаете ли какво е? изказвате се пак Да. не. Целувка! Втори път. И сега ще покажа още нещо. Здравейте! Сега ще ви покажа още нещо. Сега ще завием. Къща на дърво има тук. Черни Мартин. Имаме тук кошки. Ще кажа още нещо. Шмато. Вижте това, който сложи. И така. Ако искате да му следвате, дайте пръче нагоре и пръч надолу, ако не харесвате. Ма изобщо дайте пръст нагоре. Ако всичко ви харесва. Ето тук. Стение. Те почти всичко вече е обвехнало. Ето това. Виждате ли онова там? И довиждане! Целувка! Дайте палче нагоре! Ето една метрова тук има. И довиждане! Дайте пръче нагоре!